Гърция. Филип, най бивите въпроси, ай поздрав за нашите гледалци дома. Гледалци, здраво, ео! Да видимо, заед пак чарамо, не? С Филипо сме взе приправили, не. Как те познаваш, не? Все. Много би. Че не, съм беда. Така ми пак. Не, виж какво ще трябва, сме тук и към тези карта. Добро. И ние сме взе тоди публика дома показва, да са все карти различни. Ето, ако ти подсъдиш, не? Добро. Взе, чисто е просто за дърво. Скупи. И те смешва. Ха! Меша, дет, не! Окей, да. Лепи, речки коли стоп. Стоп. Туки. Yeah. Ако хочеш ид напред, се оставиш туки. Па да, ма ще е рунно, ще е малък ще и ту. Туки. Я. Yeah. Окей. Okay. Погледай карто, запомни си я, покажи камери, па не мен и каза. Си. Я. Я. Па иди на долу на миза. Добро. То е то. Си запомня карто, не? Я, не. Гледай, ние сме с собой, не, това бил N-комплет карта, пък ние сме с собой шиви, но N-комплет е за резерва. Аха, окей. Гледай, исто подобна барва е все еднакво, не? Гледай, тук имам шо малко другаче. Добро. Ние сме на върху комплета карта, не? Имам два краля. Я. И не скаш, хочем от тебе, ние сме взели зачел дели дол карта, не? И не речи кирко ли стоп, кир хочеш. Я, малко, дели ме. Гледай, айде, стоп, стоп, окей, окей. Нали правя. Така тако. Еднакво спит, не. Кето ли стоп? Кето ли? Кето сърце поди. Стоп, стоп, цукира. Това правя една. Ле, ти си се взел става хир, кой си пътва, не? Тако, тако. Ле, взе, че вземем, например, суседа, от тети краля. Така тако. Така тако, не? Я. Лей, си сустава кей хоча. Йо, се! Мисли, виж чист това. Да, мон, чист това. Лей, не вем, познаваш игра покер, не? Познавам. Виж, че би ти играл покер, не? Я? Имел изредно среча. Да виж. Би? Зара тега, ако си точно задел. Не, ме паса. Филип, а виж кога е най-бо занимило по тим трикъл? Киро карта си си ти избрал, убърх киста карта, прем. Киро карта си избрал? Пик десетка. Пик десетка. То карта си си избрал. А виж да си не сведал за това. А виж за хай. Лей, заради тега къде... Ни си мил до мен други можности, заради тега къде все друга карта на десет пик. Кай те то е? Не ме, басат, окей. Това е това? Стари, всяка част. Не море, ме, не. Не море, вариант.